Здравейте, хора! Аз съм Тирак, сте си се наминеско. Искате ли да научите някои интересни факти за крехарът? Нека поговорим за този интересен вид гущери. Опашката му лесно се щупва, особено ако бъде хванат за нея. Така, прилича на змия и се придвижва като змия, защото няма крака. Както казахме, тялото му всъщност е покрито с дебели, с големи и плътно прилепнали люспи, заради които изглежда така гладък и лъскав. Така, очите му са малки и при доближаване не бяга, откъдето идва и неговото име Слепок. Така, нощта прекарва под камъни и дънери, а сутрин излиза да ловува. По принцип, най-любимото му лакомство на безкраките гущери са мишките. Много обичат мишки и други дребни животни. Ето, виждате го колко е гладък. Стигат от 35 до 54 см, но това е бебе. Това е много млад екземпляр, това е новоизлюпен, това е още малък. Иначе те стигат до доста големи. Като са малки, се хранят с скакалци, по-точно с дребни насекоми. И хора пълзат сред тревите в очакване на жертвата си. Така, разпространени са в части от Европа, в Азия, също в Северна Африка. И тук са разпространени. Така, тези гущери са миролюбиви. Те не хапат, те са изключително миролюбиви. Отдолу окраската им е някаква черна и тъмна. Те обитават места като ливади и гори и също и в пръста се заравят. Мъжки и женската се чифтосват, снасят няколко яйца и след около няколко дена се излюпват и малките слепочета. Също така има още родственици, като например югославският безкрак гущер, който е черен. Също така и има много други родственици. Ето, виждате, очите му са черни и малки и не бяга при доближаване. Много прилича на змия, но всъщност е безкрак гущер. Ако го видите, да не се объркате, че е змия. Всъщност, да ви кажа, като цяло тези гущери са доста бързи, като се оплашат. Само да предупредим, че той много бързо бяга и и веднъж имаше един, който беше изключително бърз. Но не успяхме да го хванем. И така, нека поговорим за местообитанията им. Те обитават предимно места с камениста и глинеща почва. Също така има и пустинни обитатели, които се заравят в пясъка. Ето, виждате го. Чакай, нека си ползи. Вижте го колко е едно такова мъничко. Вижте го какво е такова мъничко, сладичко. Ето, гледа към камерата. Оплези се. Ето, наистина прилича много на змия, но всъщност е малко гущерче. Също така, да кажем за цинковете, които имат изключително дребни крачка и се придвижват повечето с змиевидни движения. Като сцинкът пясъчна риба. Така му викат. Само да кажем, че като го хванахме, без да искахме, му откъснахме опашката. Да, ето. Да. Но всъщност, хора, да кажем, че опашката им отново пораства, заменят си я с нова, от хрущяли. Просто трябва малко време да мине. И пак ще им порасне опашката. Около месец.
Да. Може би повечето от вас ще сте чували, че на гущерите опашката им много лесно не се откъсва лесно, но на този вид лесно се откъсва. Също така и се крият в дупки, за да търсят мишоци. Вижте го какво е едно дребничко, мъничко и сладичко. Mm-hmm. Хора, пишете долу в коментарите, ако сте виждали този вид. Надявам се. Също съм да го видя. И да напишете в коментарите, дали според вас ви се струва, че то е едно изключително сладко малко гущерче. Без крака. Също така съществува един гущер без крака, който е с едно латинско име, но го забравих. Само да кажем, че той има като клюноподобна уста. Ето, сложи го долу да се зарови. Ето го. Виждате каква бледа окраска има. Ето му малките черни очички. Чакай, че не се вижда хубаво. Той е. Ето му отдолу окраската. Ето, виждате. Значи има оттенък на леко синкаво и на кафеникаво. Ето го. А отгоре е налеко бледо. Чакай, стой малко, стой да че не е фокусира нищо. Ето така. Вижте го какво е едно такова дребничко. Стой малко. С дребнички. Сега чакай, изчакай малко. Чакай, че не може нищо. Ето така. Отвори си леко устичката. Ето, така пълзи сред тревата. И хора, само да кажем, че хора, между другото, абонирайте се за още такива факти. Тук долу, между другото, е и жабата. Той само, че не мога хубаво да го снимам. Ето го. Виж, наистина се придвижва като змия, защото няма крака. Латинското му име беше, мисля, че Фуриус. Мисля, че беше латинското име е Ангуис Фрагилис. На този вид латинското му име. Бях го забравил, но сега си го спомних. Ангуис Фрагилис. И хора, надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, струшете тоя лайк бутон. Абонирайте се с камбанка, като и не я струшите, за да ме следите. Напишете по някой позитивен коментар. И до следващото приключение. Чао!